So, снимам. I'm making a film of our place where we're staying. Това е между Милано и Швейцария. Точно по средата, откъдето ще вземем Бернина експреса. Страхотно е мястото. Това е всъщност нещо като цял апартамент, етаж от къща. Няколко етажа очевидно. Това е общото помещение. Двете спални са тук. И съответно сутрин ще ни се предлага закуска, тъй като е с закуска. Много приятно. Тодор и Тоби ще бъдат в твойната спалня. Тук е интересна банята. Просто може само да седнеш, но какво ти пука. Имаш си душче. Има и биде. Nice, very nice. Краси, кажи здрасти. Здрасти. Добре, окей. Perfect place. Absolutely a perfect place. The town is... Градчето е направо превъзходно. Толкова красиво е, че просто нямам думи. Окей. Това е спалнята на Тея и Тоби. Банята е перфектна. И аз казвам хай. Абсолютно, с душ кабина и така нататък. И има, както казах, това е общото помещение. И камина има даже. Опа, Тоби и Тея, say hi if you want to. И outside is absolutely beautiful and the rain has started. And you have a swimming pool. Yeah. И планините са безумни, някакво пълно безумие. Толкова е красиво, че просто нямам думи. Това е колата, която сме наели от летището в Милано. Absolutely stunning. И всичките къщи са някакви фамилни такива и повечето са хотели. Като гледам. Невероятно. Нашите хора, които ни дават апартамента под наем, живеят на долния етаж. Невероятно. И пердетата са им като пердета. Въобще нямам думи, просто нямам думи. Ето сега. Who is more hungry? Какво е това? Картички. Oh my god. A tea. Different types of tea. And I have taken and I am telling them, oh my god, how silly. And I'm telling them I have taken a specific black tea. Yes, because Teya can't survive without. Coffee. Yeah.